Здравейте на всички хора, аз съм Криси и днес съм тук с поредният влог от състезание. Днес е 1 декември 2019 година и ще се проведе състезанието Ловеч Уинтер 2019. За първи път българско състезание няма да се проведе в София, а ще се проведе в друг град, както в момента в Ловеч. Много съм развълнувана, записах се този път на цели 4 дисциплини, на 3 по 3, 2 по 2, скюб и пирамингс. И нека да видим как ще потръгне, нека направо да тръгваме. That silver, silver lining to the story. If you thought that I would turn and run, then y'all don't know me. May my fears rest in peace, cause that's a old me. Got this taste on my tongue, I crave the glory. Ah, gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, ah, as we rise, rise from the flames. Heart of a lion, never say never. Cut like diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Say the struggle is real, I say the struggle reveals how you deal with the monster that's inside you. I don't buy into the luck, I put my faith and my trust in my team. Everything that we done been through, ah, gasoline in my veins, be the fuel through my pain. Oh, ah, as we rise, rise from the flames. Heart of a lion, never say never. Cut like a diamond, shine under pressure. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire, hold up. Oh, it's time to fire, hold up. Under pressure, it's time to fire on up. It's time to fire on up. Yeah. Pound on your chest like there's no tomorrow. Just play the game right, no one can follow. Oh, it's time to fire on up. Oh, it's time to fire on up. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Just stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. I gave you everything, held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
in the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so. Видеото точно сега, но много искам да вметна нещо. Сега ще видите втория рунд на 3 по 3 купчето, но това, което не знаете е, че всъщност по време на обедната почивка аз закъснях доста, бяхме седнали да ядем някъде, навън беше много студено и изведнъж се осъзнах, че нямам време и трябва да ходя на състезанието, защото вече е време за следващия рунд на 3 по 3 и изтичах, тръгнах много бързо, а навън беше много студено, ръцете ми бяха ледени и в момента, в който влязох в залата, чух, че ме викат и че е време за състезанието. Буквално не бях тренирала изобщо за втория рунд, в смисъл не се бях разгряла, ръцете ми бяха ледени и сами можете да предположите какво се случи на втория рунд. Просто исках да го вметна, защото по-добре да не издавам, но едно от най-лошите ми представяния на 3 по 3, което съм не съм очаквала. Та, пускам ви го да го видите. Trying to see it through, yeah. I got the password, yeah. I finally got the password. Added up the numbers, now the math works. I got the way to make the path work. All these lights turning from red to green. Time is everything, and it feels so good to shine. Don't get a light. I'm living my best life. Living my best life. So come and get it like I'm living my best life. My best life. Hey, I'm popping like champagne. Glass half full of like every day. No more working at old valet. I had to rock the boat so I could ride the wave, yeah. I got the password, yeah. I finally got the password. Laughing cause I got the cheat code to life. And we all gon' be alright. So come and get it like living my best life, living my best life. So come and get it like I'm living my best life, my best life. Perfect timing, sun is shining. Nothing more I need, yeah. If you feel like this your best life, won't you sing with me?
Скъпи приятели, вече съм си обратно в София и за съжаление това прекрасно състезание приключи, но въпреки всичко винаги ще пазя приятната емоция, беше наистина много забавно, но не бързайте да изключвате видеото, защото тепърва предстои да ви покажа какво съм получила от състезанието. Преди обаче да го направя, не си мислете, че ще пропусна да благодаря на абсолютно всички, които бяха там. За първи път се срещам с толкова много фенове на състезания. Подписвах се на тениски, давах изключително много автографи, снимах се с много от вас. Наистина, буквално през няколко минути се срещах с някой. Благодаря ви много, това значи много за мен. Оценявам, че гледате видеята ми и че ги харесвате. Обичам всеки един от вас. Ако случайно съм пропуснала някой, съжалявам, не е било умишлено. Исках да се срещна с всеки един и на други състезания също. Ако ме види, много бих се радвала да се видим. Също поздравление за всички организатори, които бяха организирали това състезание. Всичко беше организирано абсолютно точно, всичко беше на лице и беше наистина прекрасно, беше страхотно състезание. Относно моите резултати на състезанието, аз съм, да кажем, доволна. Изпълних почти всички цели, които си бях поставила, за което съм много щастлива. 3x3 няма да го коментирам, наистина бях доста разочарована от това, което се случи, но се надявам на следващото състезание да не е така. Но като цяло за всички останали дисциплини съм доста доволна. Единствено 3x3 и 2x2 малко ме разочароваха, особено 3x3, но иначе на Скюп и на Пирамингс просто се представих точно както исках, даже по-добре отколкото очаквах. А сега нека най-накрая ви покажа какво получих от това състезание. Разбира се, знаете, първото нещо, което получих е този сертификат за участие, който получават всички участници. Също още на регистрацията всички участници получиха и по едно такова календарче, което е за 2020 година, което аз определено ще си използвам. Друго много хубаво нещо, което получих още в началото на състезанието, е ето този прекрасен ключодържател. Благодаря много на жената, която ми го даде, наистина ще го използвам. Много благодарна, че го получих, тъй като е много красив, с същия дизайн като календарчето е, но аз определено ще си го нося на ключовете. Време е да ви покажа какво получих за третото си място на Pyraminx. Първото нещо, което разбира се получих, е ето този сертификат, на който пише името ми, на кое място съм, коя е дисциплината, пише кое е най-доброто ми време и кое е средното ми време. Също вероятно от видеото сте видяли, че за третото място ми дадоха ето такава кутия. А в нея имаше ето такава чаша, която аз всъщност вече имам една такава, тъй като на миналото състезание получих за първото ми място, но този път даваха за трето място чаша и много се радвам, че имам втора, тъй като е наистина прекрасна. И разбира се, за третото място получих и този бронзов медал. За първи път получавам бронзов медал. До сега съм имала само златни и сребърни. Бронзовия медал е със същия дизайн като златния, който получих на миналото състезание, но въпреки всичко е доста хубав.
Можете да видите, че отзад е нарисувано Pyraminx и пише името на състезанието, а именно Lovech Winter 2019. А сега нека преминем към това, което получих за първото си място на Scoop. Разбира се, тук отново имаме сертификат, на който пише името ми, мястото, дисциплината, най-доброто ми време на Scoop и средното ми време, за което съм много горда. За първото място получих и ето това огромно 8x8 купче на Мойо. Наистина не знам какво ще го правя, вече го отворих, сега само ви го показвам в кутийката, за да го видите. Не знам дали ще се науча как се реди, предполагам, че ще се науча, защото ще ми е интересно да се занимавам понякога, но е наистина огромно и много благодаря, това е наистина много хубав подарък. Ето да ви го покажа и без кутийката, изглежда доста прилично, върти се малко сухо, но като цяло нормално за 8x8 купче, а дори да се нужда да го редя, няма да го редя за бързина, така че това ще ми свърши работа. И разбира се, освен купчето, ето го и златният ми медал отблизо, дизайна му е същия, отзад пише името на състезанието Lovech Winter 2019 и е нарисувано с Cube, много красив, лъскав и прекрасен медал. Това бяха всичките ми награди, това е най-успешното ми състезание, откакто съм започнала да се състезавам, за първи път получавам повече от един медал и наистина съм много доволна, за някой от вас може да е нищо, но за мен е наистина една стъпка нагоре, надявам се да продължавам да се развивам все повече с купчетата и след време да стана все по добра и в останалите дисциплини. А сега, благодаря ви много за гледането, хора. Това беше всичко от днешното видео. Надявам се това състезание да ви е харесало. На мен ми е, може би, едно от най-любимите. Благодаря ви отново за всичко. Ако това видео ви е харесало, моля не забравяйте да го харесате, да го коментирате и разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала ми, тъй като предстоят още по-яки видеа. Благодаря ви много за гледането, хора. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.